Здравейте, хора! Знам, че от дълго време не съм правила клипчета и знам, че в края на краищата не си удържах на обещанието, че ще правя видео всеки ден. Да ви кажа, това беше невъзможно. Не знам какво съм си мислила, но тъй като наближава Хелоуин и всички обичат Хелоуин, разбира се, ще направя няколко видеа, които ще са специално за Хелоуин. И първото видео ще е това, Зомби Апокалипсис Тяг. Второто ще се казва Игри, които не искате да играете. Третото ще е Логиката в страшните филми. Четвъртото ще е Страшни истории, където ще разкажа почти всички страшни истории, които знам. А неделя ще е Как да правим страхотни джак-о-лантъра, за това не обещавам, тъй като и аз още не знам. Има още две видеа, които ще са на Хелоуинската вечер и влог от Хелоуин, защото ще го празнувам два дена. И така, Зомби Апокалипсис Тяг е... взимаш няколко книги, вадиш от тях героите, слагаш ги на такива листчета и задаваш въпроси за тези герои. Да. И книгите, които ще използваш, ще са Игрите на глада, малко е наобратно, Лабиринтът невъзможно бягство, Хобит и Пърси Джаксън. И така, дано ви хареса видеото, ако ви е харесало. Харесайте го и споделяйте, коментирайте, всичко помага. Да. Така, мозъкът на групата ще е Барт от Хобит. Добре. Започваме добре. Този, който ще ти забие нож в гърба, за да се отърве от зомбитата. Тереза. Добре, това го очаквах. Тереза е доста противна. Човекът, на който ти ще забиеш нож в гърба, за да се отървеш от зомбитата, е... Анабет. Добре. Мислех си, че започваме добре, но избързах. Да. Кой ще умре първи? Сноу. Президента Сноу от Игрите на глада. Слава Богу. Добре. Кой ще стане зомби първи? Катнис. Добре. Знаете ли, имам чувството, че тази чаша с имена не знае какво прави. И ръката ми също. Този, който е най-агресивният, е... Пайпър. Дъщерята на Афродита. Това беше неочаквано, добре. Този, който е капитанът. Нют. От Лабиринтът невъзможно бягство. Значи, супер. Имаме сигурен капитан, значи всичко е наред. Лекарят на групата ще е Люк от Пърси Джаксън. Все някакви такива ми се падат. И професионалиста по оръжия е Бомбур от Хобит. Добре, очаквах той да готви, но... Обзявам се, че не съм приготвила такъв въпрос. И така, това беше Зомби Апокалипсис Тяга. Харесайте, ако ви е харесало, да. И коментирайте, споделяйте, пак го казвам, да. Чао! Следващия път видеото ще е за няколко паранормални игри, които не искате да играете, ако ви е бил живота. Има асансьори, има демони кукли и... Ви препоръчвам да не ги опитате, след като ви ги разкажа. И така, до скоро!